Така, здравейте, скъпи приятели! Аз съм Кико от WebSEO и в това кратко видео съвсем набързо ще ви разкажа за разликите между абсолютните и относителните единици в CSS. Това всъщност е CSS-ко видео и ще ви покажа разликите в пикселите, в M и в REM, в тези три мерни единици. Сега това, което ще направя тук е следното нещо. Ще си напиша едно стайл такче. Нещо особено, някакво си стайл такче. И вътре ще направя определени неща по това стайл такче. Така. И ще емейл. А също така ще... Оп! Едно дивче ще си направя. И... Да, и параграфче. Всъщност и параграфче. Така. Сега в това дивче... В това дивче ще си поместя параграфчето и вътре ще сложа Hello World. Така. Добре, сега обновявам страницата на браузъра и ето какво ми се появява. Начинът по който функционира да речем мерната единица пиксел и мерната единица M и REM. Разликите са в това, че пиксел е абсолютна, а M и REM са относителна, релативна, мерна единица. Сега, какво означава това? Например, ако ние заложим, да речем, в... Всъщност ще го направя в дивчето. Ако направим font size 20 пиксела, 20 пиксела, така, вижте сега какво ще стане, отивам, обновявам и размерът ми става 20 пиксела. В момента параграфчето е с размер 20 пиксела, защото то се намира в дива, в който имаме заложен такъв размер. Сега, обаче, ако ние в пъто направим следната история. Ако в пъто напишем font size, например, 2M. Така, записвам. Отиваме страницата, обновявам и какво стана? В момента големината на този текст стана 40 пиксела. Сега обаче защо стана 40 пиксела? Понеже ние задаваме тук размер в параграфчето и имаме два пъти мерата единица M, а пък тя е относителна, тя е релативна. Следователно умножаваме по 2 стоеността на родителския елемент, т.е. ако тук е 20 пиксела, става 20 пиксела, по 2 става 40 пиксела. Тук е примерно, 2 пиксела, по 2 става 4 пиксела. И така нататък, защото това е релативна мерна единица. Ако тук сега сложа 3M и обновя, ето това ми става 60 пиксела. Ако тук сега го направя 7 пиксела, нали? И обновя. А това нещо ми става. Това нещо ми става с размер 7 пиксела по 3 пъти M става с размер 21 пиксела. Обаче има и една друга мерна единица, която се нарича REM. Тя ми ще беше представена 2011 или беше 2012, нещо от този сорт. Като тя също е релативна, само че тя прави своята релация от HTML. От целия HTML, а не от родителския елемент. Което в някои случаи може да си е удобство. И например, ако в HTML ние сме задали font size примерно 10 пиксела. Така, и ако в параграфчето сложим 3 пъти REM, То няма да вземе стойността от родителския елемент, а ще вземе стойността от HTML-а. Сега, когато отидем отново в страничката, видяхте как това нещо се промени. Отделно с инспектора можем да си го гледаме. Нали? Да виждаме какво става. Можем да си правим тук. Ето, в реално време можем да си тестваме неща. Нали? И да експериментираме и да видим кое как е и защо е тъй както е. Така, това е което исках да споделя с вас. В
Благодаря ви за вниманието. Аз съм Кико от WebSell и до нови срещи!